Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on a tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Dragonfly out in the sun. Хайде да се видим, да ги чуя критиките. Щом си такъв мъжага, кажи ми ги в лицето, а не ми се крие като мишока. Май аз съм мишока, да правя нещо, защото се потира. Абе, графите потията. Ще се видим на кафе в центъра, добре. Чакам вече 10 минути. Сигурно няма да дойде, а може и да ме гледа от някъде. Май изглеждам като пълен идиот. Някаква много секси мадама сяда на масата в ъгъла. И тя е мръзнала на някого, що не сама. Върти по телефона, чака. Айде стига се ме заглеждал, че ми звъни телефона. Някакъв непознат номер. Обажда се сигурно ония тип, дето го чакам вече 15 минути. Да му вдигам ли? Ама щом съм дошъл, поне да го видя какво ще ми каже. Може пък да е някой, дето отново ще направи милионер. Много приятен глас ми се извинява за закъснението. Това било жена. А иззвучи много яко. Няма как да се карам. Умекнаха ми коленете, като ми казва, че седи срещу мен. Това е тази сексапилната. Добре, аз съм. Измънках нещо и с възможно най-небрежния вид, който мога да си докарам, се преместих на нейната маса. Сега какво да й говоря, аз не знам къде да гледам. Разбрах, че е някаква си инженерка и че май е умна. Оправдах се, че имам много работа, т.е. зает съм и трябва да бързам. Бизнесмен, не разбираш ли? Разбрахме се да си пишем. Това запомних, когато бях срещата. Познах я. Това е първият ти коментар след срещата. На всичкото отгоре е лично съобщение. Била ми фенка, знаела какво мога отдавна. От преди 4 години, защото съм разработвала рекламен продукт за предишната фирма, в която работила. Дразнало я какви неща предлагам в сайта си. Някой трябвало да ме пречупи. Що си мисли, че аз не знам какво искам? А и защо смята, че може да ми дава акъл? Сигурно с тези крака мисли, че може да стъпва навсякъде. А може и да е права. Да, обаче не знае аз колко съм железен. Виждал съм ги такива. Пак ще се срещаме. На мен обаче започва да ми става интересно. Пак в кафето. Този път тя ме чака. Въпреки, че не съм закъснял, се чувствам виновен. Срещаме се често, много е забавно. Нещо май по някое време съм се изповядвал много, щом разбрах, че тя вече знае всичко за мен, а аз за нея нищо. Какво от това не ме интересува? Важно е, че има човек, който ми се струва, че ме разбира, пък е почти непозната. Можеш да си говориш каквото си искаш и да не се притесняваш от последствията. Не знам колко време е минало от първата ми среща, обаче тази девойка започва да ми действа много странно. Усещам, че искам да се срещаме колкото се може по-често. Знаете ли каква задача ми постави?
Искала, моля ти се, да я нарисувам нещо на стената в кафенето. Нещо, което да запомни. То това е ясно, че е чисто хипотетично, обаче аз се амбицирах. Май се опитвам да се доказвам пред нея. Мислям цялостно нова концепция за визия на продуктите. Ще рисувам картини върху разгладници. Създадох си стил, така да се каже, той се дойде от само себе си. Технологията си имах и всичко като че ми изглежда много обещаващо. Прихващаме голям ентусиазъм. Разработих изцяло нов сайт, стана по-активен в мрежите и въобще голяма еуфория. Всичко около мен бъде кипи. Не се обади цяла седмица и после ми писа, че се била настанила благополучно. Абе нещо не стана. Пише за тия работи в дебелите книги. Искаше ми се да я впечатля, ама изпуснах момента. Май някак съм станал сентиментален. Исках да е нещо различно и тогава разбрах, че ако направиш нещо лично, то задължително ще е различно, защото всеки е различен от другия по някакъв начин. Това означава, че ако бъдеш себе си, задължително ще си различен. Те да може в една картина да й покажа всичко, което искам да кажа, ама май не мога. Да си призная и до сега не съм успял, но не спирам да опитвам. Въпреки това и изпратих нещо, което и до ден днешен все си мисля, че бих променил. Това е причината, която доведе до създаването на тази идея за услуга, която ще доразвиваме във времето. Пък и някакси се надявам да помагате в създаването на идеалния мотив за стената. Като виж съм успял да я върна в България. Здравейте на всички! За тези, които ме познават, казвам се Елена Печева и съм част от Откриване Арт Сувенири. Радваме се, че успяхте да обжите събитието до днес. За нас е изключително важен и значим ден, защото в това, което правим, на първо място влагаме сърцата си. Изключително много вярваме, че когато правиш нещо с любов, то се получава. Най-важният въпрос като начало е кои сме ние. Фирмата ни се казва Арт Сувенири. Производството ни съществува от повече от 20 години, но самата фирма създадохме през 2013 година. Началото поставихме с производство на детски играчки и сувенири, като марката, под която работехме тогава, се казваше Toys. Бяхме добре познати на пазара, както в България, така и зад граници. Участвали сме няколко поредни години в Пловдивски панаир, в международно изложение за детски играчки в Нюрнберг, Германия и в много други форуми, с които успяхме по някакъв начин да наложим производството си. Както казах, познавахме основно в бизнес средите. Бизнесът ни се развиваше изключително добре до момента, в който се появиха китайските производители. Тогава, както предполагам ви е ясно, станахме не особено конкурентно способни, имайки предвид това, че като цяло екипът ни не е особено голям. В този момент имахме два варианта. Първият да се откажем, което за нас беше далеч от възможност, имайки предвид колко обичаме това, което правим. И вторият да се борим с огромната машина, пред която се изправим. Всъщност не направихме нито едното, нито другото. Решихме да променим цялостната си концепция и да предлагаме услуга, която да е уникална, бутикова и насочена към всеки един клиент по-отделно. Нещото, което ние наричаме осъществяване на клиентски идеи. Самата услуга представлява създаване на продукт по идея на клиента, като клиентите могат да предложат нещо, което сами са измислили или съответно да разчитат на нас за това да им помогнем. Ако някой няма конкретна идея, сме осигурили възможност да използват една продуктова линия, която сме нарекли емоции. Самата продуктова линия, като име, ви е ясно, че залага на емоционалната стойност на артикулите, но стигнахме до извода, че всеки един клиент, когато дойде, задава въпроса, а това за какво служи? В този момент трябваше да отговорим на този въпрос и решихме, че функционалната подложка, така да наречем, на това, което правим, ще бъде възглавница. По този начин можем както да правим изкуство, така да осигуряваме и функции на артикулите, които по някакъв начин измисляме или реализираме за клиентите. Предложили сме 5 основни форми. Това са кръг, квадрат, звезда, цвете и сърце.
върху които клиентите ни могат да нарисуват или съответно в сайта ни, в Бутик-Галерията, която откриваме, да проектират чрез други възможности. Ще стигнем до там. И по този начин да реализират своите идеи. Тази продуктова линия като цяло е инструмента, чрез който се опитваме да помогнем на клиентите си и да ги насочим като цяло, ако нямат нещо конкретно в главите си. Но в същото време не е основата на нашето производство. Ние сме далеч от мисълта да бъдем запомнени като производители на възглавници. Какво всъщност можем? За годините, в които съществуваме на пазара под марката той си съответно от известен период от време под марката Арт Сувенири, сме разработвали много неща за много различни клиенти. Първото нещо, с което искам да ви се похваля, е всъщност пътя на самия продукт. Това е, общо взето така се реализира една клиентска идея. Когато един клиент нарисува нещо, след това то се проектира, стилизиран вариант, който може да бъде получен от неговата идея и съответно да се произведе готовия продукт. Сега ще ви покажа продукти, с които изключително много се гордеем. Това е лично моята гордост, защото това е продукт папирус, който може да бъде както самостоятелен подарък, така и картичка или съответно добавък към основен подарък. Той може да бъде персонализиран с определено личице, с апликация, бродерия, печат и общо взето всички възможни начини, които сме намерили да персонализираме продуктите си, въпреки че сме на мнение, че не сме открили всички варианти и сме отворени за идеите на клиентите. Второто нещо, което искам да ви покажа, са табуретките. Можем да кажем, че сме първите производители, които са започнали производството на такъв тип артикул. Следващите продукти, които искам да ви покажа, са низанка и азбуки. Това са образователни продукти, които са създадени във времето за домове за деца с ментални увреждания, където сме използвали и друг тип продукти. Дава възможността да се похвалите материалите ни за изследвания. Това са други опции и продукти, които сме правили за определени агенции и големи клиенти. Правили сме още обзавеждания с детски кътове. В момента продуктовите линии, на които залагаме, са табуретки, емоции и чанти. Залагаме на тях, защото всички те могат да бъдат персонализирани. Защо да изберете нас? Това може би е най-важният въпрос. За екипа на Арт Сувенири, общо взето тази марка е нещо много повече, защото ние сме заедно от повече от 10 години в този си състав и всеки един от нас приема самата марка твърде лично, може би. Всеки един човек, който прави бизнес, в крайна сметка се цели да продава, да се развива и да печели по някакъв начин. При нас обаче някакси продажбите са, колкото и странно да ви звучи, по-скоро необходимост. Като цяло ценим потенциала на всеки човек и по някакъв начин и слогана, който сме написали на самия винил, го показва, да мисли си желание. Целта ни беше хората да разгърнат някакъв потенциал, който имат, да се опитат да извадят идеите си, съответно ние да им покажем, че ценим тези идеи, че ще се опитаме да ги развием в бъдеще. Не знам дали ви се е случвало, когато тръгнете да подарявате нещо на някого и в един момент се замисляте, добре, аз съм подарявал нещо, което му е необходимо, подарявал съм парфюми, подарявал съм цветя, подарявал съм чорапи, подарявал съм всичко възможно и някакси се изчерпвате от към идеи. Смятаме, че можем да бъдем полезни. И понеже продуктите ни са бутикови, ще можете да въздействате на получателя на въпросния артикул както с емоция, така с лично отношение, защото това нещо ще бъде създадено специално за него и вашата идея ще бъде направена специално заради него. И по този начин, когато този човек погледне този продукт, той винаги ще се сеща за вас. Тоест ще създадете в него и спомен. Това е начинът, по който ние се опитваме да въздействаме на клиентите си в тези три аспекта. Държим на отношението си както към
получателя на услугата, така и към неговия поръчител, защото всеки човек е различен и всеки човек трябва да бъде приеман и да бъде комуникирано с него по различен начин. Цялостната концепция на марката ни е заложена и в този бутик, който всъщност вече няколко часа работи. В 10:30 беше официалното откриване на магазина. Ако имате желание, след това може да го разгледате. Той се намира на 200 метра по-нагоре. Предполагам, че ще ви бъде интересно да видите продуктите ни на живо и да влезете в атмосферата, която сме създали на база историята, която вече чухте, и на база цялостната ни концепция. Сега, тъй като вече е отворен магазина, аз бях твърдо против той да се показва по какъвто и да било начин, независимо дали с витрина, с реклама или с каквото и да било, по време на неговото обзавеждане, така да го наречем. Сега малко мога да вдигна завесата около него. Това са част от снимките на самия магазин. Стените му са изпълнени в жълто и черно, което е основният цветови диапазон на нашата марка. Срещу входа може да видите един подиум, който е създаден на база изображението на марката, както и плазма, на която по принцип може да видите, визуализират се клипове относно самата услуга, която предлагаме, относно това какво точно може да се случва в магазина, и клипът на Излава Димитрова Съни, в който има продуктово позициониране на нашите продукти, с което сме много горди. Персонала, който е в магазина, е достатъчно обучен и може да помогне на клиентите, които нямат конкретни идеи, съответно да даде предложения. Визуален редактор е позициониран и в нашия сайт, за да може хората всъщност да правят това нещо и от вкъщи. Предизвикателството се изразява в следното нещо. Предполагам сте забелязали, че има едни молитви и едни листа, разхвърлени по масите. Молбата ни е да се замислите каква е точно емоцията, която изпитвате в момента. Да се опитате да я визуализирате по някакъв начин. И ние поемаме ангажимента до 2 седмици да изпратим стилизиран проект на вашата емоция на имейл, който ще ви помоля да напишете в долния 10-ъгъл на листа. И евентуално, ако решите, да получите продукта, който ще се получи. Сега искам да дам думата на господин Велко Мототиев, нашия управител и сърцето на екипа. Аз днес разбрах, че ще говоря така. Надявам се, разбрахте за какво става въпрос. Ако не сте разбрали, просто само едно пояснение, става въпрос за услуга. Може взето думата продукт, като че ли не е много точна за това, което предлагаме. Правим какви ли не форми, какво ли не и така нататък. Така че много е важно да запомните това, че ние не произвеждаме възглавници. Не искам да кажем, че сме някакви супер арт-герои от гледна точка на това, че създаваме някакво страшно изкуство, защото имахме дори критики какво е това изкуство, което ние създаваме, или други казват, че много хубаво изкуство създаваме. Изкуството само по себе си е такова, каквото му харесва на някой си. Когато едно нещо е направено с някаква емоция, с някакво удоволствие, то винаги е изкуство. Когато искаш да покажеш някакви емоции, някакви чувства, то става изкуство. Всеки го възприема по различен начин. Хората обичат да слушат поп-фолк, другите хора обичат да слушат хард-рок, третите обичат да слушат, това беше джаз. Всеки един това нещо сам за себе си нарича изкуство. Аз не искам да критикувам никой какво смята за изкуство. Тоест, ние сме най-удовлетворени, когато клиента се почувства доволен от това нещо, което той е предложил. Не какво ние сме му предложили. Това нещо, какво той е искал. Тоест, той трябва да почувства, че това нещо, което ние сме му го дали, не сме му дали и ние, а той сам го е създал. Това е. Друго. Браво! Благодарим ви за вниманието още веднъж. Надявам се презентацията да ви била полезна, да сте разбрали всъщност какво искаме да кажем и какво правим и как го правим и какво означава за нас. Магазина, пак казвам, се намира на 200 метра нагоре по улицата. Надявам се да намерите време, дори да не е днес, да го видите. Убедена съм, че ще ви хареса и
От тук нататък надявам се да работим заедно в бъдеще. I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on a tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Dragonfly out in the sun, you know what I mean, don't you know? Butterflies all having fun, you know what I mean. Sleep in peace when day is done, that's what I mean. And this old world is a new world and a bold world for me. For scent of the pine, you know how I feel. Oh, freedom is mine, and I know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life. It's a new dawn.